Здравейте! Това е тренировка за оформяне и стягане на коленната област и мускули. В нея съм включила 6 упражнения, всяко от които ще изпълняваме по 10 пъти. 4 от тях ще ги правим с помощта на диск. Ако не можете с диск правите, да ги правите без диск. Лягаме долу на постелката и започваме с упражненията. Взимаме диска, сменяме и започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поемаме въздух. Започваме следващото упражнение. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поемаме отново въздух и дишаме. Следващото упражнение. Събираме ръце с крака до колената. 1, 2, поемаме въздух, дишаме. Четвърто упражнение. Дигаме краката по този начин и започваме да усукваме диска около кръста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ставаме диска и следващите две упражнения се изпълняват в поза планк. Ставаме в планк позиция и започваме да усукваме около кръста последния начин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поемаме въздух. Издишаме и правим последното упражнение отново в планк. Започваме да свиваме по последния начин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поема въздух. Издишаме. И с това нашата кратка, но ефективна тренировка за формяне на коленната област и мускулите приключва. Спортувайте с мен, бъдете здрави!